Public speaking, ден пореден. Допреди малко, даже още, гледам подкаста на Притото с Димитър Калайджиев. Там отиват хора, които аз наистина се възхищавам. Всеки един известен човек, според мен, има какво да се вземеш от него. Няма значение в коя сфера е, какво се занимава и така нататък. При Калайджиев ми направи това впечатление, че всеки изпитва трудности, изпада в депресия, в дупка, в черна дупка, както искате го наречете, но трябва да излезеш оттам. В момента, в който си долу, е много трудно. Наистина трябва да си супер силен. То ние сме супер силни, но като цяло, за да излезеш, трябва просто да пренебрегнеш егото си и да простиш на себе си, да си кажеш супер гадни работи за себе си и въпреки това, че си най-зле в момента, има път само нагоре. Така че просто бъдете силни. Това е.